Беше време, когато Иван Костов загуби властта и прекрати контактите си с медиите. После се завърна като Радецки с гръм, понеже основа нова синя партия. След това започна да конкурира с чистотата на медийните си изяви най-телегеничният политик у нас Бойко Борисов. При все това остана далеч от изборните му успехи, но пък и никога не изпадна от парламента, нито от лидерските си позиции в ДСБ. Сега преизбран за пореден път за партиен водач, командирът ми гостува за първи път телевизионно. Това е новина, само че само за моите близки. Освен ако от сегашното дълго не случило си интервю не излезе някоя истинска новина и да ви призная, много ми се иска това. Сега започваме. В младостта си той е искал да бъде летец, но съдбата го направи пилот на държавната машина. Министър-председател на България от 1997 до 2001. Цепи икономическите пространства с реактивна сила. Икономистът и политикът, когото мразят, но чуват. Безпощаден критик на всички правителства след него. От лидер номер 1 днес е председател на малка партия. Пътуваме ли във вярната посока? Има или няма пилот в самолета? Иван Костов. Добър ден, господин Костов. Добър Здрав ли сте? Не съвсем. Обаче мъжествено дойдохте. Това просто ме кара да се чувствам много горда. Доста битки загубихте през последните 5 години. Това обезсърчава ли ви? Нали знаете, че в Седемте самураи имаше една такава сцена, като търсеха кой да ги защитава тези японските селяни и един самурай им се представи така, че е загубил 6 битки и те го наеха него. Така ли? Да. Човекът, който така, за един бит, двама не бити дават. Та горе-долу така, нали? Ами хората от филма знаеха кой да изберат, за да ги защитава. Да губиш битки означава и да можеш да се браниш. Все пак браненето на ценности е може би най-важното нещо в живота ни. Дори не говоря за политиката, отстояването им е. Смисъла на живота ни е там. Кой ще ви разбере в България? Ценности. Предишният разговор показа, че живота ни се обезцени по някакъв начин. Вие ми говорите за ценности. Смисъла е в нас. Смисъла не е отвън. Не може никой да обезцени един смислен живот на човек, който пази неговия смисъл. Нека всички да го чуят това нещо. Не можем да се оправдаваме с нищо. Защото смисъл идва отвътре. Живота, като живот, като природа, като среда е безсмислено нещо. Ние хората носим, привнасяме смисъл от духа си вътре в това, което ни заобикаля. Начин, да. Това е философията. На нещата. По някакъв начин живота ни обезсмислили се напоследък. Ефтин стана българския живот. Не мога да се включа в това. Да не се включите, то е факт. Да, но ще опонирам. Аз казвам, че ако живота постепенно е загубил част от качествата си, то е защото ние не сме ги отстоявали добре. Това е. Вашата лична отговорност за това? Моята лична отговорност е всъщност, как да говоря за личната си отговорност? Аз правя каквото мога. Всичко, което е по силите ми. Опитвам се да се държа както трябва. Ето сега. Опитвам се да ви опонирам, когато казвате, че всичко отишло по дяволите, грубо казано. Не, казвам, че така изглежда и че наистина вече всеки отговаря за себе си. Че няма колектив... носят ви чай. Да, много благодаря. Вие ли си го поръчахте или това е наша отговорност? Аз. Добре. Да, наистина хората се грижат за себе си, но има и хора, които се грижат за общото дело, за общите неща, за общата сигурност, за общия просперитет. Аз мисля, че съм от тези хора. Уморява ли ви това, че
Доста хора не ви обичат. Не. Как се изправяте с тази не-любов? Трудно ли е? Не. Но опитвам се да връщам като християни. Как? Ми обръщам и другата буса. Звучи малко парадно, но не, всъщност звучи това е... библейски. Но всъщност това е една добра, така си каже, терапия, практика, да кажеш как се справяш с състояние на нелюбов. Защото в обществото липсва. С доброта и с любов към другите. Знаете ли, аз имам един приятел, който е страхотен бачкатор, който е собственик на автосервис и работи наистина много, от сутрин до вечер. Някога той беше ваш фен. Онзи ден, вчера, ме попита, кого ще кажеш? И аз казах Иван Костов. Той каза, ох, Люба, какво ново ще ти каже Иван Костов? Той е бита карта. И на мен ми стана страшно мъчно. Чувствате ли се бита карта в политиката? Не се чувствам като бита карта. Защото, когато съм могъл, съм направил това, което страната е имала нужда. Направил съм реформи, те са задвижили много бързо, вследствие на тях 10 години вървя напред. В този смисъл доказал съм, че мога да правя много сериозни неща. Сега неуспехите в последните години се дължат на много обстоятелства, обяснявам си ги. В този смисъл аз съм разумен човек, давам си сметка за това как са минали, как сме нещата и как сме стигнали до тук. Направил съм си изводите. Изобщо полека съм помъдрял. Това ми е голямото богатство. Искате ли да сте министър-председател? Един мъдър човек не влиза в координатната система бита, карта, печеливша карта, спортист, футболист на годината и така нататък. Що? Аз просто не съм в тази координатна мрежа. Това му кажете на вашия приятел. Ами той сигурно. Живота има и други неща. Между и другото... те много пъти са по-важни. Вижте кой отиде да спасява Гърция и кой отиде да спасява Италия. Не избраха футболиста номер 1 на Италия на годината, нито човека, който съветва да се прави курбан. Избраха хора, които са доказали в живота си, че могат, при това хора опитни. Един е на 65, другия на 68 години. Технократи. Един вид бити карти. Добре, но защо? Бити карти ще спасяват Италия и Гърция в момента. Тогава ли ще дойде вашият час, не. Говорим за спасяване? Спора изобщо с координатната мрежа бита карта, печеливша карта, но знаете, че хората тенис шампион, футболист номер 1 на годината. С тази координатна система спори съм непримирим към нея. Нали знаете, че хората са безцеремонни? Да? И неблагодарни. Не всички. Общо. Чувството за признателност е много персонално. То не може да се изиска от един колектив. Не искам да... От една маса от хора. Не. Хората са и признателни, и добри. Не бива така да... Така не може. Ще признаете... Първо щях да ви питам и много ми е важно. Сънувате ли понякога, че сте сега премиер? Сега, в този момент? Не. А ако бяхте? Не. Никога не сънувам онези кошмарни години, в които бях премиер. Кошмарно ли бе? Това беше кошмарно ли бе? най-кошмарното ми преживяване. Защото? Човек забравя, защото да се правят истински реформи е много тежко. И е много трудно. Ето да вземем пример за това, което се случи сега с опита да направят някакви стъпки за оздравяване или за стабилизиране на пенсионния фонд управляващите и дадаха заден ход. Защото били народна партия и не може ли да причиняват това на хората. Той е като хирурга, който трябва да извърши животоспасяваща операция и казва, виж, на пациента не мога да ти я направя, защото ще се нацапам с кръв. Да, ама си спомняте... И тебе ще те боли. И аз като знам, че ще те боли, няма да ти направя операцията.
То е същата работа. Това е пълна политическа несъстоятелност. Да, но вие казвате, че ви е било кошмарно да правите реформи. Много е трудно. Това е трудно. А вчера Бойко Борисов има смелостта да каже: да, забавихме реформите. В здравеопазването, в образованието, в пенсионната реформа. Поне не цените ли тази способност на този човек да разговаря открито с хората и да казва: да, аз бърках? Аз ценя само едно нещо, способността да се решават проблемите на страната, без да се принася курбан. Ако може. Курбана какво лошо има? Курбана е дорелигиозна форма на решаване на политически въпроси на дадена общност. Дорелигиозна. Преди възникването на, примерно, сложни, развити религии от типа на Асиро-Вавилонската или египетската и така нататък. Толкова теоретично. Не, това не е теоретично. Знаете ли колко е просто? Но хората дават курбан, за да се привнасяли жертва. Не, хората са принасяли жертва, когато нищо друго не им е оставало и не са имали друго средство да решат въпроса с мисълта, че по този начин ще умилостиват някой и ще им се размине. В този смисъл принасянето на курбан, за да спрат смъртните случаи от една рухнала система за здравеопазване, е феноменално решение. Аз обаче го разбрах така. По-добре изяжте по един курбан, вместо да се карате и джавката и да вземете да решите въпросите. Как го разбрах? Без да браня никого, защото... Направете курбан и молебен е точно това, което аз говоря обаче, за съжаление. Това е... Вижте, аз съм съгласен, че политиците имат едно единствено обяснение за това да се появяват пред хората. То е да дават решения на въпросите, които хората имат и които са общи за дадена общност. В този смисъл те трябва да произвеждат решения. Затова ви питате универсалното решение е курбан. Исках да кажа, че е безкрайно примитивно и няма нищо общо с смъртните случаи в системата на здравеопазването. И аз чакам парламентарната група на ГЕРБ да го направи курбана. Защото лекарите със сигурност няма да го направят, тъй като си дават сметка, че нищо няма да помогне. Системата е рухнала на здравеопазването и ще продължава да генерира, да причинява смъртни случаи и все по-скандални, ако не се реформира. Много е просто. Да, но вие казвате: аз съм тук, за да давам идеи. Затова ви попитах как се виждате сега като министър-председател, защото ситуацията е сложна. Протестиращи, стачки, системите рухват една по една. То не е просто системата на здравеопазването. Отстрани е лесно да кажеш: правете реформи. Какво бихте казали, примерно, на зърнопроизводителите? Ние казахме, че сме готови да застанем до ГЕРБ и да поемем отговорността да се направят реформи веднага след като те спечелиха изборите. След това им дадахме 5 проекта, пълни планове за осъществяване на реформи в 5 ключови области. Подписвахме споразумения за стартиране на реформа в здравеопазването и какво ли не още. В този смисъл трябва да си даваме сметка, че те съвършено съзнателно отказаха да правят реформите, надявайки се, че ще изтече времето, без те да са станали крайно необходими. Но крайно необходимите реформи са много болезнени. Това трябва да е ясно. Добре, но сега те така или иначе трябва да се направят и ето. Неизбежно е да се правят. Не трябваше да бъдат мамени хората преди изборите. Това е нещото, което ги изкара на протест и профсъюзите и зърнопроизводителите. Не трябваше да се подписват споразумения с тях, в които да им се обещават каквото и да е било. Подусловие. Не трябваше да се обещава. Защото след това потърпевшата страна на нарушеното споразумение е в правото си да го набучи на върха на копието и да тръгне да го брани. Харесват ли ви протести, в които се ядат кебабчета, кюфтета, гайди, свирят до религиозна форма на протест? Това също, да. Това харесва ли ви? Само, че те ще излязат и ще преградат пътя. Не ми харесва. Много неща не ми харесват,
Но за това как да протичат протестите отговарят други. Аз не протестирам в момента. Въпросът е какво бихте посъветвали все пак управляващите, защото ние всички сме в една лодка. Вижте, управляващите управляват. На базата на доверието, което те разчетаха след местните и президентски избори, като абсолютно достатъчно да нарушат сключени споразумения и да направят това, което им се привижда на тях като реформи. В този смисъл те нямат нужда от никакви съвети. Но цялото им управление е опряно на един абсолютно порочен принцип. Порочният принцип е шепата ренегати, върху които се опира мнозинството на ГЕРБ. Защото това ГЕРБ го повтаряте, потретвате. Ами ще го почетвъртвам, защото това е дълбок дефект и порок на политическата ни система в момента. Кажете ми, кой носи отговорност от тези ренегати, които, впрочем, нито в програмата на Атака, нито в програмата на РЗС е записано, че ще се вдига примерно пенсионната възраст. Никъде не е записано. Тези хора не са влезли с тези обещания. Защо наричате хора, които са се отцепили от партиите си, ренегати? Защото са изоставили програмите, с които са избрани. Но може би защото тези партии, с които са избрани и програмите, им не се спазват. Пък и се видя какво се случва вътре в ядрото, в недрата. И понеже се спазва програмата на ГЕРБ, моля ви и отиваш при ГЕРБ, защото се спазва програмата, че програмата на ГЕРБ не съм излизал никога. Това е грешка. Това допускате грешка в момента. Допускам, като съм свидетел. Сега. Да. Не упорствайте, защото ще ви докажа много лесно. Парламентарната група на Обединените демократични сили се запази. От нея излезе Надежда Михайлова с група депутати. Не съм напускал парламентарна група. Когато основавахте ДСБ? Не съм напускал парламентарната група на Обединените демократични сили. Тоест, други излязоха, вие останахте. Точно така. Да. Аз останах верен на вода. Добре. Все пак думата ренегати е обидна. Да. Едни хора са проявили свободна воля. Напуснали са, защото са намерили, че там, където са били, се нарушават принципи. Хората си ги обосноваха, дали това е справедливо или не, ще се види, а вече се вижда, че има сериозен разпад на някои политически каузи. Защо да нямат свободна воля да излязат от там, където смятат, че се нарушават каузи? Разбира се, че могат да имат свободна воля. Дефекта е политически и то е в самото мнозинство. Мнозинството не е политическо, а се дължи на хора, проявили някаква свободна воля в определен момент, извън изборите и след тях. Това е открадване на демокрацията. Добре, това е да откраднеш на хората техния вод. Това означава да управляваш с хора, които след това им е дошла идеята, след това са осенени, след това са станали проницателни, видяли са дефектите в партията, с чиято листа са влезли и така нататък. Смисъл, дошли са на себе си и са станали част от мнозинството. Но самото това мнозинство, те не го правят политическо. Това искам да кажа.